Здравейте, хора, днес тук с Доди Бомбата играем Players Unknown's Battlegrounds на двойки. Много сме добри, само да кажем. Виждате ли този геймплей? Малей, малей! Дори принцип трябва да намерим класът на 2 минутки някак. Ми търси. Аз не търси. Не мех бойкото. А, браво. Ай, мотор. Какво направи, бе? Мерих пъти мотор. А, аз нямам никаква идея, ама нещо съблякох. Сега имам съка с заглушител, а не заглушител ми с флашхайдер. Мерих ли? Охо, флашхайдер. Ай, мерих ли? Е, голем. По-леко, бат се. Нали, Доди, по-леко трябва да карам. Да. Той скаш, че няма ти да караш, така ли? Моля? Той скаш, че няма ти да караш. Ааа. Не се усе... Последи път, когато аз карах, се случи нещо много. А, не. Доди, намерих си автомат Калашников. Аз намерих каска. И аз намерих каска втора нива. Ей, моята втора. Какво си мислиш? И си баровец все пак. Арбалет имаш имка и снайпер. А, аз си ус... Не, аз си устах имката. А, не имката, в снайпер. А, не, не снайпер. Разбрам. Не. Добре, заебах си околет. Аз си, да, точно. Бургия ти. То съм леко, леко тригър. Абе, механиките, това е сега. После ще отидем пак на това място, което искаме да отидем. Не, поне просто ще отидем там на синя. Дойди, кой ще ти изкорми? Кой ще ми изкорми? Аз. Добре. А това, което искаш? Дойди, ти върно ли намери бъги? А да, и мотор. И намерих МК. Бъги намери? Да. И мотор. В момента, в който доказа, намерих S12K и допълнителен пълнител за SKS-а ми. Въобще не ме интересуват тия помпи. Що бе, S12K-то е добра помпа? Да, но никой не би ми се наложил да използвам, защото аз не мога да се опиша да го чу. Освен тебе, само тебе е добре. Коледо, какво е? Да, дължа ме завеш с мотора, моля те. С мотора? Добре. Той е по-бърз и може да скачаме с него. И не може да го бърне направо. Какъв мотор е? Двоен. В смисъл такъв? За двама. Не, то с коше други. Аха, да. Чакай, а това беше бъдето къде? Айто. Поди извест лево две кури, от тигън. Умерих от може да отидем до острова. А не вече късно. Айде да не ходим до острова. Никога. Оли път не далеко добре се получи. Колко? Много добре, имахме... Умряхме на връщане. Не, от минали път, когато ти ме изчака с... Там. С кола. А да, оли път се получи добре, ама са... Нямаме време за нищо. Тук има раница лево две вътре, пиши... А не, няма. Аз имам две. Той е в мотора с запален двигател. Чукай, имаме време да лутим още една две къщи. Ари бе! Кай ще там? Какво? Чакай да ги спрах. Мислиш през къщата? Как няма да мина?
ще успеш мина. И... Не. Няма успеш. Няма да успе, така. Не може да успеш. Е, добре, големи си. Само лица, не ме. Не за фалиня, мала. Кога за дом сирен? Ай, просто не слушам крак. Добре, архан. Спокойно. Как се тест? Ей! Добре, чак са. Сега сме някъде наляво. Не съм се усил на такива слуги. Мотора ти падна върху главата. Да, видях. Имаш и нещо, аз мисля... Имаш и нещо, аз мисля... Е, имам 4 айки. А, ще стигне. Да. Да, мога да дадеш един. Не, не заслуживаш. Добре. Аз се живах, ще нямам как ти трябва. Добра, момче. Не, няма. Обаче, момче. Но мръжи на главата си, карай. Ми ако ръжи, ще отзема. Извиняй. Знаеш колко яко ми изглеждаш. Да, знам, нали го видя. Ма е това преднозък мисли за човек, бата и викам, фак. Аз като мисля това мотор, първо мисля, че е някакъв човек. Добре, ара да спрема се лигаем. Аз съм почвал. Аз трябва да изляза просто от тази планина. Да, почвам, браво, бе. Чули си някого за тебе да заобиколиш? Чакай си. Кво? Чули си някого за тебе да заобикаляме? Тихо, аз писам доза. Как ти не видиш от това? Ако? Им само пистолет. Бе, не окапно си. Аз един я губи. Я суби губи. Екстра. Джикоте ли това? Да. Вода. Кой знаете? Не знам, аз убих един. Аз убих другия, да. Извода и че и два над смърти. Уау, да. Не мисля, че добре го пленахме. Да, о, имам ти гана, айде. Айде, как е? Дай сам. Не. Стига, бе, човек. Наистина, някакво тръгнах назад към тебе и някакво се паникьозах си и обърках пак бутоните. Нищо би си го отбрата съм, това ще е много забавно клипче. Вече съм си го. Я ти съм и лазил, това искам да взема мотора. Ама аз намерих мотора. Ама не мога караш. Чакай са. Ти си тук, който малко ме прегази с него. Тук бях върху самия мотор. Отиваме натам, само че първо трябва да излеземе от тук, от тела една. Следвай. Няма успе да съм мога. What the fuck? Том, то ли бъгаво ягле, бад? Аз съм не ставам лише. Мале! Те ли стрелял? Не. Сега ще скочи. Просто минам през града като някакви гангста. Аре, отстрани на града. Значи, примал ти каза, аре спрям си ми бягам. Добре, спираме се и я. Ммм...
чак само искам да ти кажа едно нещо. Стой там в полето. В полето стой. Е, а ти няма свърху до полето. Стой там. Значи. Аз съм. Ето тук отиди. На синьото. Да, там някъде. Кажи ми като си там. Посинал ми. Бум-бум-бум. Там ли си? Не, далеч съм от полето. Не бе, не бе, не бе, е тук в полето е. Е, ти има там. Добре, тук съм. Чакай, наблюдавай. Аре, бързо бе. Ако умра, ламери, вайди, мърт. Спомисли. Това има 3 вайма 6 пъти. Защото ме сгази 6 пъти. Ти вчера колко пъти ме ревайвна, защото ме убили един колко си пъти. Спря да говориш, аз мисля, че има такъв и ще малко. О, о, назад, назад нас! Добре, ара сачка. Хедон. А ти си бомба! Добре, Доди, отиваме, ето, ето, ето. Ето, ето. Аре, по-бързо пресни. Да, аре, аре, аре. Следвайте ме. Ако някой почне да стреля на мен, ти казвам къде и ти отиваш, просто го отказваш. Знаеш, няма успея да го. Общо, ако... Ти мисля да стрелят мен на те. Не. Що ти са с джипката? Да, точно. Съм по-лесно да се оцели с мата джипка. Това е по-лесно да се оцели човек на мотора, колко човек в джипка. Да, не искат такова. Просто зрия джипката. Искат да си тръгнеш, за да може да ти спорят. Фо! Фо! Какво направим? После на клипчето ще виж. Ай, ще. Ой, аз нямам бензин. Бъде, това ме плаше. Нямам бензин. Никакъв. Още никакъв. Никакъв. Ей, виж ли. Който се нахува и така просто отключен зила го има. Къде е ни? В Дискорд. Да, без пръдали. Добре, имаш ли гориво или нямаш гориво? Нямам гориво. Ела, скачи. Стрелят ми. Кой ни стреля, бе? Някой ми стреля за мен. Това е сега вас почи. Да, вече нямам гори. Давай, давай, давай! Аз... Да, закарам, сега го продължа, защото мога кажа. Да, изчакай, трябва да спрем някъде за да се... Ето тук може да спрем. Моторба... За секунда някой се включи и скочи му. Контор с хорин му. Моля. Вижте хорин. О, фак! О, вау, това ще ли яко? Да, да, аз съм твърде добър с мотора. Да. Кола! Като се чеш, бързо, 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 бързо! Как им тащиха колата? Много лесно си. Да, прави спрятвено лесно ще. Само не е вкарвам да. Добре, чакай се, трябва да си. Аз съм в тази къща тук. Не бе, спри малко. Спира се. Ела с мен, качи се. Сега отиваме в колето и лягаме. И затова трябва ли ни колата? Няма, трябва да стигнем от там. Трябва
трябва, разбира се, да направим някакви друг трикшот също. Не. Например, Double Barrel Roll. Не, трябва да лежи за сега. Слизи, слизи, слизи. Долу. Аз гледам West. Аз гледам West и South. И... Просто чувай тук. Ти гледай някак към къщата. Въпреки, че дай лекчко се качваме нагоре по хълма. Добре. Сима високо. Внимай. Ти гранат имаш, трябва да знам. Имам... Арбалет и М16. Гранати. А, гранати. Някой ме стреля. Къде? Не знам. Нямам си никъде от капсул. Имам май от Норд. Може да му отсерим от Норд. Още ли те цели? Да, положавам на зигзаг. Стани и тичи, стани и тичи нагоре по хълма. Вари цяло. Виж къде те цели. И сега зарите, знаеш колко бързо загивам. Къде бе? Никъде си си. Виж ли някъде до града? Това беше... Аз никъде не видях такива присветвания от... Бе, няма никакво значение. И сега няма вие колко яко си направиш, защото това няма да се окаже в видео. Няма ще се окаже. Още се окаже. Добре, а хората, това беше видеото, ще го кача само заради Доди бомбата, да види как скачах с мотора. Благодаря, че гледате, дайте палец нагоре, субскрайбнете и до следващия път. Да.